Здравейте, хора, казвам се Иво, на 25 години съм и искам да създам този канал, за да покажа на много млади хора, като мен и по-млади от мене, че всъщност когато искаш нещата се случват. Аз ще съм жълто доказателство, че е така, защото много хора спорят, че когато си от бедно семейство, когато нямаш мая в ръцете, както се казва, няма как да се получат нещата. Ами има как да се получат, стига да вярвате и да натискате здраво. Мисълта ми е така, че това е първи ден, в който аз ще се опитам да направя нещо свое и самия процес, през който ще минавам, ще го споделям с вас и малко по малко нещата ще се случват. След като нещата се случват, а те ще се случат на 100%, да вдъхновя много млади хора да почнат да правят също като мене, да следват мечтите си и да видят, че всъщност не е нищо страшно и не е нищо чак толкова сложно. Просто трябва да натискаш, да вярваш в себе си, да даш 100% и нещата рано или късно се случват. Това беше от мен за сега. Чао, чао. Пожелавам лек и успешен ден на всички.